Кой си човек? Човек? Ама толкова... Те се променят направо с часове. По-хубава е днеска. Ами как, разбира се? По-красиво нещо беше. Най-хубаво. О, не, снимка. И Марти на тебе ми прилича повече, като ми гледах така вкъщи снимките на Марти снимка. Там се променя непрекъснато между. Бозанчо. На тебе си бър. Тони Бозани. Я да видим дали ще стисне ръката. О, гледай това. Който влиза и се хили. Проби да видим дали ще ти хване пръст. Който влиза и се хили. На мъжки. Какво ти прави? Вижки маникюри имаме. Какво ти така. прави? Много Маникюри има бебо. Той се даде след. Вижда размазано. Виждам, аж как му се покореше преди малко, аз докато си Те измия. хората му не могат да фокусират предмети, пък не си дават сметка какво виждат. Нали, мозъка няма тая връзки. Пак отвори устата за да яде. Все е гладно това. Продява се. Е, тук като му напреска, виж как веднагаш. Трябва да видя после ти цикла, трябва не да мога да се видя. още преди да родиш по 2 пъти на ден. Така ли пише? Да. Много ме боли вече. Точно сега съм още. Значи за това удобство можеш да се намазваш и преди да влязеш да си вземеш душ, да си защитиш тук времето. О, деде! Кой киха? На здраве! На здраве, Тонка! Как кихна миличкото? Този свят е мой, кажи, ще кихва.